Здравейте и добре дошли в канала Crealaxy. Аз съм Рая и в този урок по ArcLine XP ще ви покажа инструмента за изчертаване на стени. Ще начертая разпределението на първия етаж на една къща, като ще използвам два вида стени. Външни ограждащи стени, които ще бъдат от два слоя, и вътрешни преградни стени от един слой. Ако искате да видите подробно как се прави един план с обзавеждане, коти и всичко необходимо за технически проект и след това как се подготвя за принтиране, на 18 февруари ще има уебинар, където ще покажа как се създава от нулата един архитектурен план и как се подготвя за печат. Ще оставя линк в описанието на видеото за записване в уебинара, а ако гледате това видео след 18 февруари, ще можете да видите линк към запис от уебинара в YouTube канала на ArcLine XP. Преди да започна да чертая, ще смена мерните единици, защото по подразбиране програмата се стартира с мерни единици милиметри. Ето тук долу в ляво това бутонче Settings. Отваряме, отиваме на подменюто Units и най-отгоре виждаме какви са мерните единици. От падащото меню можем да изберем тези, с които искаме да чертаем, и след което затваряме с Close. Вече мога да започна да чертая с сантиметри. Инструментът за стени се намира в Ribbon менюто в секция Building. Ето тук. Когато натиснем бутона, от лявата страна се появява списък с стените, които вече имаме, като най-отгоре са еднослойни стени. Ето има 12 см, 25 см. Когато кликнем на някой вид стена, тук отдолу се изобразява каква точно е стената. Можем да се ориентираме. Отдолу от падащото меню Composite са стени, които се състоят от повече от един леер, като има най-разнообразни комбинации. За да създам стена от два леера, мога да използвам някоя от вече съществуващите за основа. Например, от тази стена мога да я променя малко и да наглася леерите, които искам, и да я запиша като нова стена. С десен бутон на мишката имам достъп до Properties и вече мога да променям настройките. В тези двете полета визуално е изобразена как ще изглежда стената в план и в 3D. А отдолу има няколко подменюта, които са с най-различни настройки, като първото е General Properties. Тук има дебелини на линии, материалите на стената, как се виждат в 3D, дали е носеща, не носеща и такива най-общи настройки. А в долното бутонче Edit Compound Walls са настройките, които ни трябват, за да нагласим различните слоеве. Появява се един списък с материали. В момента стената ни има 3 различни материала. Тук отдолу виждаме визуално как изглежда в план. Нека сега да видим какви са настройките на различните леери. Аз от тази стена ще запазя само леера с тухли. Другите два леера, като ги селектирам, мога от бутона за изтриване да ги изтрия, след което ще създам леера, който аз искам. Ето, в момента всъщност имаме една еднослойна стена. Когато остане само един слой, вече няма опция той да бъде изтрит. Затова селектирам го, ще добавя още един слой. Ако натисна ОК, вече виждам тук изобразено как изглежда стената с два еднакви слоя. Отново влизам тук, за да направя настройките. В Function можем да кажем какъв е вида материал, какъв е вида леер. Примерно за тухли да кажа, че това е основния материал на стената. Тук избираме материала. Ето за втория ще избера топлоизолация. Това е материала, който се изобразява в 3D и влиза в количествените сметки. Тук имаме дебелина на самия леер, като първият тухли ще бъде 25 см, а вторият от топлоизолацията ще бъде 12 см. Следващите две колони са за нагласяне на височина на отделните леери.
Тук имаме възможност всеки леер да бъде с различна височина. Това ни позволява, например, топлоизолацията да и кажем да бъде 20 см нагоре, за да покрива горната плоча. Ето сега тухлите, ако влезем тук в Edit, показва ни се тази схема, където можем да видим за какво се отнася всяка от височините и примерно ако искам 20 см да има bottom offset, това е от основата да я повдигна на 20 см леера с тухлите. Казвам OK, ще кажа и тук OK, за да се види по-добре. Ето сега се повдигна на 20 см, но само от долния ръб тук горе са равни. Това не ми трябва естествено за нуждите на моя проект. По-скоро ще отида в леера с топлоизолацията и горният и ръб ще го удължа с 20 см. Ето тук автоматично се променя цялата височина на слоя. Казвам OK. Ето OK да видим. И сега топлоизолацията излезе 20 см нагоре. За момента ще го оставя така, но по този начин можем да изградим много по-точен 3D модел, което да се отрази както на разрезите, така и на количествените сметки. В следващата колона можем да променяме щриховката на отделните слоеве. Щриховката за тухления слой ще я оставя същата, така наклонени под 45 градуса линии и ще променя щриховката за топлоизолацията. Избирам си леера с топлоизолацията, отварям падащото меню и избирам Edit. Вкарваме в допълнителен прозорец, където има настройки за щриховката. Ето тук от Pattern можем да кликнем на това нещо и има библиотека с най-различни щриховки. На мен ми трябва топлоизолация. Ето това ще избера Thermo Insulation. Казвам OK. Казвам тук OK. И се сменя по този начин тук долу. Когато натисна OK, виждам как изглежда стената ми. Материалите, които съм избрала за различните слоеве, се виждат тук, а това е финишен материал, който се вижда отвътре и отвън на стената в 3D. Този финишен материал, ето тук имаме Finish Face Interior, който е бяла стена, а отвътре имаме тухли. Но в момента приема вътре външната част, а отвън, където е тухлената зидария. Ако искам това да го обърна, пак ще вляза в настройките на леерите и тук имаме, значи приема тази вътрешната част, а това външната. Тук имаме едно бутонче Mirror и по този начин вече топлоизолацията е от външната страна на стената. Казвам OK. Сега вече белия материал, който е зададен в вътрешната част на стената, наистина е отвътре, а отвън са тухлите. Мога да смена и тухлите. Тук ако вляза и се върна назад, имам всички материали, които мога да използвам, подредени по видове. Примерно, ако искам да използвам някаква друга облицовка, камък да речем, казвам OK. И по този начин от външната страна се появява новия материал. Последното нещо, което искам да наглася за тази стена е ето тази линия, по която ще чертая. В момента е на външната част на стената, а ако искам да въвеждам размерите по вътрешния интериор, сменям Finish Face Interior. Имаме и други, може да е по средата на стената, да е между материалите и така нататък, но за момента ще я оставя на вътрешната част на стената. Когато съм готова с всички настройки, ще натисна ето това тук, където пише името на стената, която промених. И тук вече се появява списъка с всички стени. Ако натисна Modify, ще запише новите настройки върху вече съществуващата стена, но аз искам да направя нова, затова ще натисна New и вече тук трябва да дам име на стената и съответно да кажа в коя папка да я запише. Ще я оставя в тази.
Тук да се вижда във всички проекти, не само в текущия. Натискам ОК и стената се появява най-отдолу. Надписвам я на български език, за да може след това в количествените сметки също да излизат нещата на български език. Когато сме готови с записа на новата стена, натискам ОК. Когато сме запаметили вече стената, която ни трябва за този проект, влизаме отново в инструмента за изчертаване на стена, избираме вида на стената и цъкаме първата точка на нашия проект. Линията, по която ще въвеждам размерите, е на външния ръб на стената. Това мога да го променям ето от тук, да стане от вътрешния, или с бутона F5. Ето също се сменя по средата от единия край, от другия край. С Mirror мога да обръщам огледално стената, но за сега ще я оставя по този начин да въвеждам вътрешния размер на сградата. Посочвам посоката на изчертаване с мишката и въвеждам разстоянието, което искам. 1237. Направих първата стена, веднага се появи прозорец, който ми показва в 3D какво се случва. Сменям посоката на изчертаване и въвеждам следващия размер надолу, след което преминавам наляво и по този начин, като сменяйки посоката и въвеждайки точните размери, изчертавам целия контур на сградата. Тук, за да завърша тази стена точно до точката, от която започнах, ако отида горе, се пускат едни помощни линии. Мога да задържа Shift и също да отида с мишката до горната точка. По този начин ще съм сигурна, че завършват точно на едно и също ниво. И последната точка затварям в първата, която започнах. Натискам Enter и съм готова с контура на моята сграда. След като начертах всички контура на сградата, виждам, че в ъглите не се съединяват стените. Това е от една настройка. Ако влезем отново в Properties на стената, имаме ето тази Low Status. Това нещо е отметнато. Трябва да го махнем. Окей. В момента ще промени така бъдещите стени, а за настоящите трябва да ги селектирам и да отида и за тях да махна тази настройка. И сега, след като съм променила настройката за всички стени, трябва да ги съединя под ъгъл. Това става чрез ето тази функция тук, L Connection. Натискам я и просто трябва да цъкна последователно на двете стени, които са на ъгъл. По този начин ги свързва както трябва. Натискам Escape, за да изляза от командата. Сега, след като е готов контурът на сградата, мога да селектирам всяка една от стените и ако нещо не ми харесва, да го променя. Например, това разстояние ми се струва много голямо. Мога да взема тази стена. Като кликна тук, се появява опцията за преместване. Ако кликна на друго място от нея, да не е тук в средата, имам други опции за промяна на стената, но за сега искам да я преместя. Натискам Move и тя се закача за мишката. Просто трябва да посоча посоката и да въведа разстоянието, на което искам да я преместя. Например, 100 см. И автоматично тук се коригират нещата. Сега ще изчертая вътрешните стени на сградата. Отново отивам в инструмента за стени, като тук ще използвам еднослойни стени. Има 25 см и 12. Могат да се направят по същия начин, както направих многослойната стена. Могат да се направят и персонализирани единични стени, но за момента ще използвам тези двете. Избирам си 25 см и тази стена ще бъде разположена между гаража и жилищните помещения. С F5 сменям посоката
и изчертавам отгоре до долу. Единствено виждам, че щриховката не е същата като моята затухлени стени, затова ще отида в Properties и ще избера същата щриховка, която имам за външните стени. Натискам ОК и сега ще натисна Modify, за да презапише. Ето, вече промени щриховката. Сега ще изчертая вътрешните стени, които ще бъдат с дебелина 12 см. Ще използвам ето този тип стена и ще ви показвам някои инструменти полезни за изчертаване на плана. Първо ще използвам ето тази Reference Point, референтна точка, която е много полезен инструмент, защото можем да започваме от някой вече съществуващ ъгъл и да се преместим на конкретно разстояние. Натискам тук Reference Point и цъкам въгъла тук, защото на 300 см разстояние от него искам да започна вътрешната стена. Натискам Enter и стената ми започва, но искам дебелината на стената да е от другата страна, затова с F5 ще я обърна огледално. Тази стена отива додолу. В 3D можем веднага да видим какво е начертано. Между отделните изгледи, плани 3D можем да преминаваме от тук. Ако се виждат и двете, се сменят просто двата изгледа. Ако цъкна на този, за да бъде активен в синя рамка, мога, натискайки ето този бутон тук, да го направя него активен. Сега ще се върна на плана, за да мога в него да чертая стените. И отново избирам стената, референтна точка. Този път от тук надолу ще тръгна 400 см. Escape. Още една стена. Ето от тази точка. Включвам отново инструмента стена и Referent Point, за да мога на 2,10 да започна още една стена. Сега това, което искам да направя, ето тук да стане коридор и да нямам стена. Затова ще маркирам тази стена и когато натисна някъде по края и се появяват тези опции, ще добавя една крайна точка, т.е. по този начин ще разделя стената на две. И вече едната половинка мога да като цъкна в края на стената, се появяват други опции. Промяна на дължината и цъкам новата точка, докъдето искам да бъде. Сега ще копирам тази стена на разстояние 2,20 примерно. Цъкам в средата, където е този знак, това кръстче. И тук имам Move and Copy. Дебелината ми на стената е 12, значи ако е 2,12 ще бъде точно 2 метра вътре. И искам да съединя тази стена с тази. Съединяването на стените става с ето тези бутони тук. Това е L-образно съединяване, а това е T-образно. Когато имаме, в случая е този вариант, цъкам едната стена, втората стена и те се съединяват. Ето сега в този случай тук се получи, че тази стена не е добре съединена с горната и ще използвам пък T-образното свързване. Избирам го него, избирам стената, която искам да удължа или намаля и докъде искам да дойде. Сега ако искам да направя, тъй като тук вътре ще има стълбище и ми се иска тези стени да ги направя 25 см, т.е. като тази, която отделя жилищната част от гаража, с Copy Properties. Цъкам върху тази стена на гаража, за да копирам всичките й характеристики, след което цъкам тази и тази, натискам Enter
Тази отново трябва да я разделя на две части, за да мога само тази да й дам същите настройки, отново с копиране на свойствата на стената. Тази стена ще я обърна огледално. Ако натиснем ето тук, се появяват също различни опции за въртене на стената, за въртане огледално, за да може дебелината й да бъде от лявата страна на тази основната линия. Обръщам и я премествам. Задържам Shift да бъде точно да равни с тънката стена. И сега последното, което ми остана, е да съединя и тези стени по правилния начин. Тази точка малко ще я преместя нагоре. Избирам L-образно съединяване и избирам тази, тази и тази и тази. Тази също мога да я обърна огледално, за да й се падне референтната линия от външната страна и да я преместя. Удължих я и се съединиха по този начин. В това упражнение изчертахме само ортогонални стени, но ето тук, ако цъкнем на тази стрелка, виждаме, че и можем да създаваме заоблени стени, с плайн стени под свободна форма, правоъгълници директно да се чертаят. Възможностите наистина са неограничени, могат да се начертаят всякакви видове стени. В следващи уроци ще засягаме още функционалности. Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете отдолу като коментар.